Здравейте, хора! И пак съм аз, за тези, които ме познават, с още едно стихотворение, което искам да прочитам. Любима или слугиня? Не е да бъдеш послушната слугиня, да вършиш всичко за другите в дома. И ти човек си, имаш нужда от почивка, дори и да е само час това. Не дей да бъдеш послушната слугиня, има и хоби, има и свой си интерес. Чети, пиши, рисувай, танцувай, разходи се, поне за час прави това, което искаш ти. Не дей да бъдеш послушната слугиня, не дей угажда на всички от дома, с любов върши си работата домакинска, но и с любов кажи на всички да ти помагат в това. Щом и ти работиш на заплата извън къщи, редно е и всички да делите работата от дома. Ако мъжът до теб не ти помага в нищо, ти просто си удобна, но не си любимата жена. Истинският и обичащ мъж цени жената вкъщи и включва се в домакинството с каквото може той. Не чака само на готово, подпирайки на маса лакти той. Не дей да бъдеш и най-добрата, работеща и млада баба. Всяка твоя почивка внуците да гледаш ти. Кажи с любов, че всички много ги обичаш, но имаш нужда и да почиваш ти. Ако винаги се правиш все насилна и с всичко справяш се сама, едва ли някой ще се сети, че искаш малко помощ, почивка, свобода. Кажи им го, не чакай да се сетят, а и мислите не могат да четат. Не се страхувай, че ще те изкарат лоша или егоистка. Научи се не винаги да казваш да. Но, ако жената не работи нищо и си е цял ден у дома, тогава ясно е, че всичко в домакинството ще върши тя сама и ще поддържа и уюта вкъщи и ще посреща с усмивка мъжа си и децата пред входната врата. Чао, чао!